Тежко. И така пристигат още без брой пани специално от Сашо Пачката. Само Перо Мяке, Ега Зарицаке и за младоженците. За най-годните свъркари. За младоженците и за кумовете. И от кумовете само за най-годните родители. Само дарени за Сашо Пачката. Яша Сали. Специално за най-добрите родители, за младоженците. От Чико и Аделина специално, само за най-красивите младоженци. И за най-добрите родители, Яшо и Сашо Ски. И също така бъде специално от Сватбара. От Бате Киро, от Сватбара, за най-добрите сватове. Айде, звани Яша! От Кирил или подръс специално от моето братче, от Киро, само бе Бралески и Сашовски, Еми Макарена Кирияша! А Мартин Лазаров казва, за най-великите родители и за най-красивата булка специално, за най-красивия младоженец, Яша Сали! И кака не е поздравяват най-красивите, най-готените младоженци за своя брат, за Сашо Пачката и за Магамена!
специално от младоженика Отео. Поздравява своите втори родители специално само за Магдалена и за Сашо. И за великите клубове специално. Айде, Яша Сани! Айде, Сани! Сега го вича най-.